Добър вечер! По AgroTV гледате централната емисия новини. Аз съм Данил Андреев. На 20 август, четвъртък, започваме с по-важното от деня. Засилен интерес по извънредното подпомагане по COVID-мерките. Да има финансиране и за новите животновъди по коронамерките настояват браншовици. И още засегнати ферми от африканска чума по свинете възстановяват поголовието си. Кандидатстването на фермерите за подпомагане по De Minimis продължава, въпреки технически проблем с системата ИСАК. По настояване на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, той вече е отстранен. Въпреки това в обхвата на помощта не са включени животновъди, които кандидатстват за първа година. Както стана ясно, животновъди, които за първа година кандидатстват за помощта по De Minimis, няма да имат право да я получат. В същото време те също са претърпели загуби, които няма да им се компенсират. От Националната овцевъдна и козевъдна асоциация обясниха, че са поставили въпроса пред Земеделското министерство. В разговорите, които проведохме във връзка с проблема, изяснихме и този момент, че за тези хора, които 2020 имат първа година за кандидатстване, в края на годината, когато трябва да приключат всички проверки за животните от кампания 2020, а това ще се случи към края на годината, може да се отвори прием De Minimis само за такива кандидати. Още при отварянето на приема за държавна помощ De Minimis на 11 август, животновъди алармираха, че не могат да кандидатстват. Към днешна дата решение има. По темата Янка Попова, съпредседател на браншовата организация. Неочаквано се случи проблем с De Minimis, абсолютно неочаквано, защото ние и останалите асоциации проведохме, имахме работни срещи с Министерството, уговорихме, договорихме условията, но когато започна приема, се случи така изненада, която не сме очаквали, че системата ИСАК ще засича допустимостта на хората по начина, по който се случи. Лошото беше, че когато сега ходим да заявяваме в областните дирекции на фонд Земеделие, не се генерират брой животни, които по De Minimis ще бъдем допустими и това може би ден-два загубихме в това да идентифицираме проблема. Два дни след като от Асоциацията на овцевъдите и козевъдите сигнализират до Земеделското министерство, има реакция. Решението е да се промени модула в системата ИСАК, който отговаря за допустимите за подпомагане животни. Напомняме, че срокът за кандидатстване по De Minimis остава 24 август. Над 1000 заявления са подадени в първия ден по извънредната мярка 21 за подпомагане на земеделските стопани, малките и средните предприятия, които са засегнати от коронакризата. Припомням, че започна приемът по подмерките COVID-1 и COVID-2. Той ще продължи до 21 септември. Подмярката COVID-1 е с бюджет 93,5 милиона лева. Тя обхваща секторите плодове и зеленчуци, маслодайна роза, винени лузя, декоративни растения, пчеларство и животновътство за говеда, биволи, овце и кози. Подмярката COVID-2 е с бюджет 5,5 милиона лева и обхваща всички останали направления в областта на растениевътството и животновътството в частта свине и птици. След приема на заявление за подпомагане, фонд Земеделие извършва административна проверка на документите от кандидатите. След това следва изплащане на парите. По подмярката COVID-1 е планирано плащането да стане в периода 28 септември – 2 октомври, а по подмярката COVID-2 в периода 10-20 ноември. Оставаме в животновътството. Фермите в Голямо Враново и Бръшлен, които през миналата година унищожиха животните си заради африканската чума по свинете, сега възстановяват поголовието си. Област Русе беше една от най-засегнатите в страната, като първото огнище беше потвърдено на 20 юли миналата година в индустриалната ферма в село Николово. В момента на територията на областта няма констатирани огнища на заразата в индустриални ферми. Тези, които сега тази
Тази пролет давахме оценки на риска и като елемент от общата оценка за заселване на свинекомплексите и техния одит по отношение на биосигурността с задаване разрешително за репопулация, за населване, се очаква вече да дават първите угоени прасета за... Това са Голямо Враново, това са Бръшлен, да дават прасета за търговската мрежа. Това доведе до това, че свинското месо по едно време, паржолите станаха 13 лева за нова година. А сега се нормализира цената почти. А има някаква вариация. Българското месо е малко по-скъпо, естествено. Вносното е малко по-евтино. Но това са неща, които се регулират от така наречения пазарен механизъм. Когато пазар е задоволен, той ще саморегулира. Очаква се до края на годината да бъде възстановена по-голямата част от дейността на индустриалните свинеферми. През лятото на миналата година африканска чума беше потвърдена в три индустриални ферми в Русенско – в селата Николаево, Бръшлен и Голямо Враново, като само в тях бяха избити над 85 000 прасета. Положението при дивите свине все още е тревожно, но се очаква по-ясна картина на състоянието им да има след началото на ловния сезон. 4 извънредни мерки са осигурени за гроздо- и винопроизводителите през настоящата година. За първи път гроздопроизводители могат да кандидатстват и по De Minimis. Това съобщи заместник земеделският министър Лозана Василева на среща с представители на лозаро-винарския сектор в Поморие. Тя поясни, че гроздопроизводителите ще имат възможност да получат държавна помощ от 250 лева на хектар, като приемът ще продължи до 2 септември в областните дирекции на Държавен фонд за земеделие. Другата кризисна мярка е за съхранение на виното. Василева обърна внимание, че представителите на бранша трябва да вземат активно участие в разработването на мерките за новия програмен период по програмата за морско дело и рибарство. Тя призова и за изпращане на становища по проекта за наръчника за земеделските практики от полза за климата и околната среда. Международни теми. 9 от 10 европейски компании от хранителната индустрия смятат да разширят бизнеса си през следващата година, най-вече в международен план. Това показват резултатите от проучване, проведено под егидата на програмата за индустриално развитие на ООН. Въпреки големите трудности, свързани с коронакризата и поставили европейската хранителна индустрия пред огромни логистични проблеми, компаниите не се предават и смятат да експандират на международните пазари. В анкетата са участвали 800 малки и средни предприятия от бранша, както и някои от най-големите, които и сега имат сериозни бизнес контакти с Азия и Африка. 40% от фирмите споделят, че заради коронакризата са имали спад в производството и стурнирани поръчки от европейски клиенти. Повечето от тях смятат, че скоро това ще се случи и с пазарите в трети страни. Затова 10% от компаниите обмислят съкращаване на персонала и прекратяване на части от производството. Запитани за по-дългосрочните си перспективи, 2/3 от компаниите казват, че искат да разширят базата на своите продукти, доставчици и клиенти, което би им помогнало по-лесно да се справят с бъдещи кризи. Едва 20% смятат да се концентрират върху вътрешния си пазар, докато останалите гледат на международния като единствен шанс за запазване на продоволствието и социалната и икономическата стабилност. А в Германия търговците да нямат право да рекламират месото чрез цената му. Такава забрана иска да наложи Германското земеделско министерство на фона на ценовата война, водена от големите вериги в страната. Инициативата е на земеделския министър Юлия Клёкнер, която в писмо до правосъдното ведомство обявява мотивите си. Според Клёкнер, практиката на варигите да примамват клиенти с извънредно ниски цени за месо и колбаси е неморална и нарушава правилата за лоялна конкуренция. Затова земеделското министерство предлага в Закона за защита на конкуренцията да се включи разпоредба, която забранява посочването на цената на местните продукти в рекламните материали на търговците. Клёкнер припомня, че през 2007 година в страната беше въведена забрана за продажбата на хранителни продукти под тяхната себестойност. Преди 13 години законът дойде след подобна ценова война между големите вериги. Сега обществената дискусия за етичните норми на пазара на хранителните стоки се води с нови аргументи, а потребителите и фермерите имат нови очаквания и изисквания.
Юристите в Земеделското министерство в Берлин вече са проверили дали замислената забрана има правна обосновка. На базата на техните становища, Клёкнер смята, че законодателя може да въведе съответните ограничения, за да подкрепи порочната практика. В Австрия законопроектът, с който държавата иска да въведе тотална забрана за ползване на глифозат, не е съвместим с европейското право. Това постанови Европейската комисия в специално становище, изпратено до правителството в Виена. Законопроектът беше гласуван в австрийския парламент през декември миналата година, а през май 2020 беше изпратен в Брюксел за нотификация. След проверка от страна на Европейската комисия става ясно, че нито един от аргументите в полза на новия закон не е признат за достатъчен и не може да оправдае пълната забрана на глифозата, тъй като няма доказателства за специфично австрийски проблеми, проистичащи от прилагането му. В своето становище комисията изрично подчертава, че национални забрани не се приемат, ако дадено вещество е разрешено на европейско ниво. Изключения се допускат само ако държавата може да посочи научни данни, доказващи, че прилагането на веществото би довело до щети или риск за околната среда и здравето на хората. В същото време Брюксел пояснява, че при издаването на сегашния лиценз за хербицида под внимание са взети всички налични научни изследвания. Нито едно от тях не е показало, че от глифозата проистича опасност за здравето. Френски рибари дадоха голяма международна компания за хранителни продукти на съд. Това се случва след като по течението на река, преминаваща край нейна фабрика, бяха открити тонове мъртва риба. Като доказателство за замърсяването на река Ен, Федерацията на рибарите във френския департамент Арден в североизточната част на страната пусна в социалните мрежи снимки, които показват как риболовци, пожарникари и доброволци дни наред изваждат мъртвите риби от водата. Заради високите температури в региона част от рибата вече е била полуразложена. Според властите в департамента няма опасност за общественото здраве, а от водата са взети проби за изследване за наличието на химикали или бактерии. Като основна причина за измирането на рибата се посочва ниското съдържание на кислород в реката, причинено най-вероятно от замърсяване. Рибарите са подали жалбата, защото смятат, че това замърсяване идва от фабриката, намираща се по-нагоре по течението на Ен. В завода се произвежда мляко на прах, използвано в капсули с кафе. Рибар съм от 40 години и досега не съм виждал такова нещо. Извадихме 3 тона от реката, сред които голям брой представители на защитени видове, забранени за риболов, казва председателят на федерацията Мишел Адам. От компанията признаха, че замърсяването е по тяхна вина и се е случило в резултат на неисправна инсталация, когато в реката са се излели непречистени отпадни води, които съдържат биологична шлака, но не и отровни химикали. Въпреки това, съдебната жалба остава, като рибарите настояват причинителят да поеме както разноските по почистването, така и за повторното зарибяване. У нас местната инициативна група Раковски е финансирала с европейски пари проекти от подхода водено от общностите местно развитие. Какви са инвестициите и какво е постигнато до момента? Това научаваме от новия епизод на поредицата «Местните инициативни групи. Създаваме бъдещето в селските райони». Предаването може да гледате в ефира на AgroTV утре от 7 часа и 15 минути. Нека сега да видим откъс. Общата цел на Микраковски е комплексна. Тя се стреми да предостави помощ както на местните предприемачи, така и от друга страна да подобри качеството на живот чрез въвличане на възможно най-голям брой сфери – културна, социална, образователна. Общият бюджет на стратегията е около 2 милиона и 200 хиляди евро, като от тях 1,5 милиона евро са предназначени за програмата за развитие на селските райони, а 750 хиляди евро са по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Микраковски е диалогична структура и се радва на подкрепата на широк кръг заинтересовани страни. Може да се каже, че недоверието е преодоляно още в предишния програмен период, тъй като хората разбраха, че нещата могат да се, т.е. проектите да бъдат финансирани и в малките населени места, и малките земеделски производители, микропредприятия също да получават европейски средства. Това беше централната емисия. Късният информационен блок е в 22 часа и 30 минути. В програмата следва новината плюс с поглед към техническия проблем, който спъна кандидатстването на животновъдите по De Minimis. Агротемата дава картина на епизодичната обстановка. От екипа ни приятна вечер с AgroTV!